Amsolak. Aptal herif. Sal bunu internetten oğlum zebilli. Tapılan konuşacaksın benden bırçet. Sen kimsin be? Sen kimsin tapı isteyeceksin? Kimsin sen ба чужу? Тапия мога да ми иска само който е над мене, а не са над мене, са много малко хора, брат ми. Аз съм избран от едни от 100-те най-добри учени в света, бе, тапак. Стъпал съм първия българин в Кралица Елизабет. Хола на Кралица Елизабет, аз съм стъпал, бе. Друг българин не е стъпал, освен Тодор Колев да свири, бе. Апталин. Кой си ти, бе, брат ми? Кой си ти някакъв локален плъх? Не вика така, защото се види след малко лоялен плъх. България ще обърна, ако искам след една седмица, бе. Кора ми ще обърнеш. Ние правим, създаваме революции, ние ги решаваме, бе. Ние впечатаме парите, учените, бе. Тапак, защото кодираме въглеродни... 14 въглерод знаеш какво, бе? Ти въглерод не знаеш, бе. Но си научил формулата на алкохола. Браво! За това имаш средна дипломна. Браво! И ти си със средна, бе, какво говориш? Талин, аз съм академик, бе. Так. Абе, тапак, Майкъл е завършил, не сега има диплома, ти кой си завършил? Аз не сега съм взимал 7 изпита, бе, тапак, не сега. Имаш ли диплома, бе? Не ми трябва, бе, брат, аз съм известен, аз съм Радо Козов, бе, брат. Не ми трябва, бе, някакъв тапак да му показвам диплома, аз не съм някакъв самохвалко, брато, да си взема дипломата, да си я снимам и да си я сложа в Фейсбук, бе. Тапунгер. Като не можеш да завършиш, няма да говориш. Номиниран за Нобелова награда, бе. Кашкавал прост. Ама това са тайни, които вие сте толкова мижатурки, че не мога да ги осознаете дори със съзнанието си. Награда, бе. Съм откривателя на синтеза на метиловия радикал, ама ти метилов радикал не знаеш какво. Въпреки че си чувал какво е метил. Аз не съм чувал, аз съм чувал метил. Си чувал. Мекотело като тебе. Чувал пълен с въглища. Ти си мекотело, Лозов. Мекотело билмета, иначе какво е, ама го използват думи без да знае дефиницията на тези думи. Ти дето говориш си неща, знаеш ли ги, вам Солак? Аз не разбирам от това, дето говориш.